Когато искаш да надхитриш машината, играта ти блокира. Това е тилт. Game over. Курне мек. След толкова да го пише софт или хард. Колко продадох? Кой търсиш софт, бе? Ако е да рутиш мацка, взимаш софт. Това гадже моя, нямаш работа там. Ски, бе. Берлинската стена. Отиваме на екскурзия в ГДР-то и там в ГФР-то. Правиме пачките и се връщаме в това кафе. Ей, за малко да те изпусна, бе! Прибереш се в България. Ще те причукам. Дори се свържеш с нея. Какво? Полиция! Пица, какво казаха? Казаха, че положението си е бал майката. Трябва нещо да решеничиш се пръст. Ти е верно дойдоха, бе. Връщаш се в България и заебаваш тук заради някакви си пиковете. Стига. Нещастници. От кое имаш нужда? От пистолет. А уговорките трябва да се спазват. Току-що ти прерязах гърлото.